Много скоро ще имам джънк. Доказателство едно. Ти като ме видя, аз снимах. Доказателство. Исках да те питам нещо за YouTube, но вече не искам. Доказателство, хора, доказателство. Здравейте, хора, днес ще си говорим за... новия сезон, който идва и за един ютубър Potato Man BG. Гледайте видеото до край, може и да разберете, че го познавам, може и да не. Е първият нов герой. Както виждаме, се подават някакви очи тук. Ако може да ги видите. Тук се подават едни очи. Като цяло, да. Тук имаме нови Spider-Man скинове на Брок, Фанк и Франк, които изглеждат готино, не са на герой, който играе все пак. Имаме тук в Gold Station, имаме цигулка някаква, която може да значи, че новия герой ще е цигулар. Тук са скиновете на Colt, кое е следващото. Имаше един истерек, само не мога да го намеря в момента. Не. Беше с луния фестивал. Ами, няма. Добре, както и да е. Ето тук виждаме новия герой, някакви очи, които се показват. Ама да. Знаете ли, ето го чата ми Смити. Така. Той ми е пратил реално. Ето първата снимка, която ми прати за сезона. Така, след това ето това фото, на което се виждат леки очи. И хора, за доказателство, че го познавам. Алекс, това е официална снимка, качена от... Ето ви още едно доказателство, да не кажете. И всъщност тук на цялата снимка може да видим различни неща, като това нещо, което не знаем какво е. Това нещо. И може да предположим, че този герой може би тази топка ще развява. Може би. Не знам. Когато излезе това, ще реагирам на протолка. Но предстояш в 7 или там колко е мързима, сега разсмятам. Също новото ниво, което ще дойде, е нови дуели. Тук, както може да ви има някакъв надпис. Прочетете си го. Да. Така, ето тук има нещо. Някакви звезди. Лунен фестивал. И по-интересното нещо, което реално тук има, е само това го намеря. Time to explain. Hello everyone, and it's time to explain the podcast. Stable player base that you're fragmenting that more and more, which then makes matchmaking slow on the high end, degrades matchmaking quality, and all of that. All of this being said, I think since probably February 2019, Dortmund. Yeah. We went there with, Everyone just started saying, Не знам, A lot of тук people have някъде been в този kind of брод, asking в това for нещо one. някъде, you know, but then се you bought ones like Meg, which се казва, че може да върнат кутиите. Милите ми кутии, даже мисля, че някъде много надолу. Иначе аз знам за безплатния скин от много време на Colt, защото някъде тук преди малко го видях. Ето тук го видях и да, това съм го прочел. На някои хора иначе помежду другото им е дал такъв безплатен скин, което е много чизи. Тук имаме за Scorpion Willow, в което може да видим още два скина, които ги няма в играта. Лопатата на Мортис, камерата на Бъстър. Тук в това на Спайк няма нищо. И тук няма нищо. Това е готино. Това е готино направено. Това е лоудинг скрина, това е за хайперчарджове. И това буквално е снимката на Митко, което е полза за новото му видео. Здравейте, приятели, това е новото видео на Да, Brawl Stars. реагирам на Митко, знам. Странно, това му е канал, аз съм се абонирал, ако искате и вие се абонирате, абонирайте се и за мен, както искате, не ви карам. Но ето вижте, той ползва тази снимка.
Просто го мързи да си прави такива скринове и такива работи. И ми пишете в коментарите как да си направя канала. Всички видеа, които са на английски, да ги направя на български, да ги преведа или да ги оставя на английски просто. Защото ако е така, пишете ми. Един глас да има и готово. Не знам, просто не знам. Както и да е. И да, може би да ви кажа чао. Чао.